Седя удобно и дишам дълбоко и естествено. Потопен в покой и хармония. Аз се чувствам едно с духовното си и физическо съществуване. Чувствам се едно със света. Седя в покой и хармония, като цялостно завършено същество. В това състояние на покой и хармония аз сътворявам визия за своя живот, такъв, какъвто искам да бъде. Сътворявам ясна и точна визия за своя живот и всичко, което искам той да включва. Здраво и силно тяло, спокойно и уютно обкръжение, връзки, които ме удовлетворяват и изпълват, удивителна планета Земя. Сътворявам ясна и точна визия с всяка подробност, която желая тя да включва. В покой и хармония се наслаждавам на своята визия. С непоклатима концентрация и с пълна вяра аз декларирам своето намерение. Представата ми да бъде проявена на физическо ниво. И се доверявам на Вселената за най-добрия начин това да стане. Съзнавайки себе си като Творец, с вяра в силите на светлината, които винаги са до мен, аз декларирам като върховен Творец своето намерение. Визията ми да се прояви на физическо ниво. Аз съм върховен Творец на своя живот. Аз съм върховен Творец на своя свят. Аз съм върховен Творец на своята съдба. Аз съм върховния Творец. С осъзнатост и вяра оставам открит за всички възможности, разгръщащи се пред мен. Като действам в подходящия момент, аз наблюдавам как визията ми се материализира, как чудото се разкрива пред очите ми. Както е горе, така е и долу. В покой и хармония, в осъзнатост и вяра, аз пребивавам в съзнанието
на Върховния Творец.